Добър вечер, господин Кадиев. Добър вечер. Георги Кадиев, финансист, депутат от Българската социалистическа партия. След вас пък ще включа Илия Лингорски. Специално избрах Кадиев и Лингорски, защото може би зрителите си спомнят, че вие, господин Кадиев, в това студио беше месец юни пръв и абсолютно откровенно говорихте за това каква е дълбочината на проблема Корпоративна търговска банка. Естествено, тогава имаше много недоволни за това, че не се е говорило така за банката, за банковия, за банковото спокойствие и така нататък и така нататък. Сега обаче се вижда, че всичко това, което вие сте и други ваши колеги тогава казаха, се потвърждава от Европейския банков орган. Коментарът ви, защото те потвърждават това, което вие казахте още тогава, юни месец. Ами, някъде съжалявам, че така се случи, защото аз искрено се надявах, че ще съм сбъркал в това, което казах тогава. Но така или иначе, вече според мен картината започва да се прояснява малко по малко след толкова месеци. За съжаление, моята прогноза е, че по-скоро се върви към фалит на Корпоративна търговска банка, което е по-лошия вариант. Но моето усещане е, че в тази посока се върви, като целта според мен е чисто икономическа и това е изземване на активите на Корпоративна търговска банка и то по цени, които очевидно в такава криза ще бъдат по-ниски от пазарните нива. Забелязвате ли тона, който използва Европейския банков орган и може би това, което той констатира е само върхът на айсберга за проблемите в банковата система, защото той говори за днес трябва според банковия орган да има частичен или пълен достъп на депозантите до техните средства в двете банки. Да, те споменават една директива, която от преди, буквално преди седмица, но е факт, че България не е и тук до някъде и грешка на Народното събрание и на Централната банка, че не сме привели законодателството си в пълно съответствие с европейските директиви, които предвиждат до 25 дни след спиране на достъпа до депозитите, те да започнат да бъдат изплащани. Очевидно, тук сме използвали една хитринка в смисъл, че до 25 дни, само че след обявяване на банка в несъстоятелност, което до момента още нямаме. И по този начин, както виждате, няма достъп до депозитите месеци наред и най-вероятно няма да има поне още един месец. Което е абсолютно неприемливо за Европа, защото те казват... Което е неприемливо, защото е ясно, че е съшито с бели конци. Направено е умислено така, че едновременно да няма несъстоятелност на банката, но едновременно да няма и достъп до депозитите, което за Европа е абсолютно неприемливо. Ние с малко ще говорим за това и с Лингорски. Европейците казват, ако ние не успеем да накараме една толкова малка държава като България да спазва правилата, знаете какво става и какви са притесненията отново за Гърция, какво очаква банковата система. Въпросът е дали тук е възможно при това писмо, което е написано и изпратено миналия петък, до този момент да няма реакция на БНБ, на финансовото министерство. Все едно, че нищо не се е случило. Те казват, вие ни заплашвате, вие не спазвате правилата. Пълно мълчание. Всъщност аз съм така силно безпокоен по принцип от действията на Централната банка от юни месец насам. Но особено от думи от рода политиците са на ход. И политиците трябва да решат какво да стане с Корпоративна търговска банка. Ако решенията в банковата сфера са на политиците, а не на Централната банка, тогава за какво ни е Централна банка? Прехвърлянето на отговорността на някой друг и видиш ли ще правим специално законодателство за една банка и след това, ако има проблем с друга банка, ще правим специално законодателство за нея. Връщаме се 96-та година. Да, за мен е много по-вредно, за такива приказки са много по-вредни за сигурността на банковата система, отколкото, примерно, искането на синдикатите и на някои работодателски организации за оставка на управителния съвет. И в крайна сметка, може би, фалита на Корпоративна банка. Накрая имаме две минути, само да ви попитам нещо. Говорят ли ви Gemcorp и Fresh Fields? Това са новите кандидати, заедно с Оманския фонд, които искат да спасяват Корпоративна банка. Gemcorp и Fresh Fields. Не, за съжаление, нищо не ми говорят, но най-вероятно са някакви
специализирани инвестиционни фондове, те са хиляди по света. За мен е достатъчно, че Оманския суверенен фонд е там, защото той е един от така, първата стотица със сигурност. Дори мисля, че беше на 33-то място. Или Атанас Бостанджиев, който доскоро беше в VTB Capital, е в, според някои писания, в Gemcorp. Обаче по-интересното е пък, че според други съобщения, може би зад Оманският фонд не стои точно Оман. Е, не. Това си е Омански суверенен фонд, който е суверенен, т.е. Омански държавен фонд, да го наречем така. Сега напълно е възможно в него да се, той в него инвестират средства различни индивиди. Добре, господин Кереметчиев в това студио имаше съмнение доколко са оманци. Накрая, само с едно изречение, все пак да ви питам, вие сте депутат от БСП, на протегната ръка на ГЕРБ за разговори, консултации, как трябва да бъде отговорено? Малко по-късно ще чуем и Миков. Според мен на консултации трябва да се отиде, защото е, нали, до някъде нерационално да запъваш краката в земята и да кажеш, аз не искам да си говоря с вас. Но при положение, че ГЕРБ очевидно тръгнаха в посока да правят правителство силно доминирано от тях и всички останали просто допълват гласовете до 121, БСП няма никакво място там и единственото, което трябва да правим, е да бъдем силна опозиция. Много ви благодаря. Георги Кадиев, депутат от БСП и финансист.